Искам да уточня, че това не е моята стая. Тук съм само за лятото. Не е моята стая това. Ужас. Само храна. Чакайте да пусна музика поне. Майко, колко много храна, аз колко много ям. О, е. Да. Опа. Така, бюро. Тераса. Живолив. Моя 4 възглавница. Аз взимам 3, майка ми една. И така. Къде ли?